Ето сега снимаме тук сбора на село Александрово, Ловешка област. Това тук е в малата. Оркестър Браво свират. Това е автомобила на певеца, на Генади. Сега отиваме при оркестър Браво да ги видим как свират, да ги чуем. Е, тук Сергий има. Абсолютно всички сергиджи да дошли тук да продават, защото тук има повече клиенти, тук повече хора минават. Това тук са продавачите на дрехи на сергиите собствениците. Дай! Кажи продължаваме с Рамчо и компания! Е, това е оркестър Браво! Ето вижте как се веселят хората. Това всичко са продавачи на дрехи на Сергий. Дошли са тук при оркестър Браво. Това е буса на оркестър Браво. Това е буса на оркестър Браво. Ето тук оркестър Браво. И сега отиваме при оркестър Браво да ги чуем по-близо. Ако не сте ме познали, това съм аз, Генади. Здравейте, здравейте. Какво става, бате? Това е шефа на заведението, дето работим при него. Яшко. Яшка, как е времето днес, бе, брат ми? Идеално е за работа. Щом оркестър Браво са на лице, нали? А, така. Чека продължава от името на оркестър Браво за всички приятели, които са дошли да ни видят, да ни чуят!
Албани. Ключенка продължава много специално от името на оркестъра. От името на оркестър, браво за най-добрият танцор с Ключенка Хитлер. Айде, Мешо!